В неделя около 18 часа полиция и жандармерия влезе в Мъглиш, за да издири лица в ромската махала, оказали съпротива на служители на МВР по време на прекратяване на нерегламентирани състезания с каруци и двуколки, които затрудниха движението между селата Черганово и Овошник. Задържани са двама души. При ареста им хора от махалата са хвърлили камъни, в резултат на което петима полицаи са получили леки наранявания по краката, нанесени са и щети по автомобили на МВР. Продължава издирването на един от основните инициатори на конфликта, който е криминално проявен. В момента обстановката в Мъглиш е спокойна. След като беше така смел да се опълчи на колегите и да се опита да окаже съпротива, сега да бъде така смел да се появи пред нас, да даде обяснения и да поеме отговорността от постъпките си. Старши комисар Хаджиев заяви, че отново сме свидетели на агресивно поведение спрямо полицейски служители, които изпълняват законовите си правомощия. Ще ви кажа защо. Защото някои членове на нашето общество отказват да спазват общо приятите правила и да се чувстват недосегаеми на определени територии. Само ще така хипотеза недосегаемост в момента и дума не може да става, защото полицията има и възможността и капацитета, когато се налага да влиза на в което и да е място, за да задържа нарушители и извършители на престъпления. Ромите от своя страна се оплакаха, че силите на реда са стреляли във въздуха, нанасили са удари по хората и са пострадали невинни граждани. Ние сме българи, обичаме България, искаме да си живеем в България, но не искаме такива насилия в нашите квартали. Какво като сме гето? Какво като сме гето? Какво като сме роми? Ние също имаме права. Проблема между българи и цигани в момента се нагнетява. Ние много добре се уважаваме с българите. Нямаме никакви проблеми. И българите нямат. В момента настройвате си целият български народ, които са българи по националност, срещу ромите. В Мъглиш остава засиленото присъствие на полиция и жандармерия. Проверяват се всички влизащи в града.